Най-ранни следи от живот на територията на град Сливен са от новокаменната епоха. Това е 7-то и 5-то хилядолетие преди Христа. Това, което привлича древните обитатели по нашите земи, са географското разположение, мекият климат, доброто напояване, ниските планини, богати на дивеч. Всичко това е привлякло древните обитатели на нашите земи. И така от събирачи на плодове и корени се превръщат в земеделци. Започват да обработват земята. Тук е бил застъпен също и ловът и риболовът. На по-късен етап вече започват да отглеждат и опитомяват животните. И освен земеделци се превръщат и в скотовъдци. В първата витрина ще видите едни много малки глинени съдове, които когато хората откриват инертния материал като глината, смесен с вода и примеси, започват на ръка да оформят своите първи съдове, които са използвали в бита. Но преди да открият и овладеят огъня, те са ги изсушавали на слънцето. На по-късен етап, когато откриват и овладяват огъня, започват да ги изпичат и те се превръщат в керамика. Намираме се в зала Тоида. Крепостта е построена през 4 век. Многократно е била разрушавана, опустошавана, опожарявана и отново възобновявана. Първите разкопки при крепостта са направени през 1960 година. От всички предмети, които са намерени при крепостта, се разбира, че тя е била обитавана за един много дълъг период от време, 6 до 13 век. Открити са много предмети от късноантична и средновековна крепост Тоида. Това са купи, кани, чаши, стомни. В една от витрините ще видим оръдия на труда, които и до ден днешен използваме в бита и ежедневието си, но с вече по-видоизменена форма. Траките са били най-старото население по нашите земи. В зависимост от територията, която са населявали, те са били под различни имена. На територията на град Сливен и околността са живеели племето Одриси. Терест е бил техният владетел, който през 5 век обединява няколко племена в една обща държава, наречена Одриско царство. Това е било първото и най-голямо държавно образование на територията ни. Река Тунджа е преминавала през нейните граници. За траките тя не е била само водна артерия, тя е била свещена река. По горното и средно течение на реката са се образували два култови центъра, които са обхващали днешните Сливенско и Казълнъшко полета. По тези свещени за траките места са се извършвали култови и религиозни ритуали и са били погребвани най-видните представители на тракийската аристокрация. Така възниква така наречената долина на тракийските царе.